А сега, уважаеми зрители, при мен в студиото е Антон Кутев. Здравейте, господин Кутев. Здравейте. И да се поправя, защото е много важно, говорител на последните не 5 служебни правителства, както го анонсирахме в хедлайна, уважаеми зрители, а последните 4. За мен това е много важно, защото всъщност това са 4-те български правителства с най-висок рейтинг. А, така, добре. Но в този разговор ще ползваме експертността ви, опита ви, политическия през годините и като народен представител, не само като говорител и така лицето на последните 4 служебни правителства. Първо, няколко думи за протестите, защото виждаме миньорите. Днес излизат и от транспортния бранш в градския транспорт в цялата страна. Очакваме КНСБ да излязат на 18 декември, не на 14, тъй като на 18 декември бюджетът ще се гледа на второ четене в Комисията по бюджет и финанси. Те искат допълнително 400 милиона, които да бъдат разписани в бюджета за до година. Тези протести по-скоро ги възприемате като нормален процес във време, в което се нищи бюджета, или нещо, което може да обърне властта в момента? Не може да обърне властта. Друг въпрос, те са различни, защото тези на миньорите са друга логика. Те не са бюджетна, а пък другите са бюджетна логика. Нормално е по време на обсъждане на бюджета да има, то това си европейска практика, да има протести, за да може съответните групи натискат за повече пари, естествено. Проблема тук за мен в бюджета не е в това, че на някоя група е дадено по-малко пари. Проблема е, че той е сбъркан генерално. В смисъл, и това касае профсъюзите всъщност. Сбъркан, защото съотношението преки косвени данъци, което е ключово за това как се преразпределя държавните средства, това е основна функция на бюджета, е точно обратното на това, което има в цяла Европа. Тоест България е една от много малкото държави, ако не е единствената, в която имаш обърната логика. В един случай 60 към 40 са косвените към преките, в мен са обратното. Тоест тук това означава какво? Означава, че не събираш от богатите, за да преразпределяш и да правиш по-солидарно обществото и по-справедливо. Обратно, събираш от бедните и оттам нататък харчиш през бюджета, което значи, че богатите, т.е. тие, дето строят магистралите, защото там го правят големите фирми, големите корпорации и така нататък, те получават повече. Тоест, при една общо взето огромна диференциация, при много голяма ножица на неравенството, при много голямо при малко преразпределение през бюджета, ти разпределяш не така, както трябва. Това е големия проблем на този бюджет и той касае синдикатите. И те, ако искат да направят нещо ключово и важно, трябва да се борят за това нещо, те го разбират. Ако някой говори това нещо смислено в момента в България, го правят синдикатите. Само че накрая те организират епизодични протести на една или на друга общност, която натиска за повече пари в дадена сфера. Тоест това... всеки се протестира за неговото си. Да, това вероятно работи, защото то най-вероятно ще доведе до някаква по-голяма справедливост. Аз вярвам, че синдикатите се ориентират и го правят правилно. Не съм им следил точно действието, но така ми изглежда. Въпросът обаче, че тук борбата е по-голяма. Отговаря ли този бюджет на влизането ни в еврозоната? Всички гледат към този бюджетен дефицит от 3%, който не трябва да бъде надвишаван. Същевременно обаче икономисти казват категорично, Михаил Кръстев беше на гости преди малко и каза, той е много голям песимист по отношение на еврозоната, че с тази инфлация няма шанс да влезем в еврозоната, да приемем еврото на 1 януари 2025 година. Инфлацията очевидно далеч не е само български проблем, то е и европейски със сигурност. Така че, а тук става дума все пак за еврозоната. Тоест, аз съм напълно убеден, че тези критерии, които съществуваха до миналата година по отношение на еврозоната, те в момента няма да се свали на самата еврозона. Дали обаче политически това ще доведе до някакви други решения и до възможности за влизането на България в еврозоната, въпреки това, след като очевидно инфлация при нас също има, тя също е висока, но тя не е съществено по-различна от тая, която е в Европа. Така че аз мисля, че ние трябва да търсим вариантите, в които да се договаряме с Европа, стига да е възможно. Аз не съм специалист по това и не мога да преценя дали можем и с кого може да преговаряме по отношение на еврозоната, но това е единствения шанс. Добре, да влезем в една друга тема, свързана с конституционните промени. Президентът Румен Радев така разкритикува тези промени. Фокуса на неговата критика беше отправена към недоверието, което има българския парламент. Поради тази причина той дава и такъв аргумент, че няма да внесе свои промени в Конституцията в такъв парламент. Това пък го сблъска директно с Делян Пеевски, председателят на парламентарната група на ДПС, който каза така, цитирам, добре би било президентът отново да си прочете правомощията и да се придържа към тях. Нещата всъщност са прости. На президента не му харесва, че България повече няма да тъне в безвремието на неговите служебни правителства. Как коментирате думите на Делян Пеевски, който стана изключително изявена публична фигура през последните месеци? Да, в България е много странна държава, защото
Тя е единственото място в света, в което закона Магнитски и евроатлантическата ориентация могат да вървят в един и същи човек. И в едни и същи хора. Тоест, изведнъж да се окажа, че представляваш и двете, това не съм си представил, че е възможно, обаче българската така политическа сцена го предлага. Което пък означава, че вероятно закона Магнитски често пъти служи, за да насочва евроинтеграционно определени личности или среди. Защото аз иначе не мога да си представя как всички тия, които минаха по Магнитски, и след това станаха доста добре ориентирани по отношение на геополитическата обстановка в държавата. Това само няма в България ли го отбелязвате като някакъв? Не, той честно казвам, Магнитски, слава богу, Магнитски не е много масов закон. Нали? Той не влиза. Да. Въпросът е не, посоката, която се възприема от санкционираните от Магнитски, тази евроатлантическата посока. Това за България. Най-вероятно не е само за България, очевидно това има и този ефект. Нали? Така че от тази гледна точка аз гледам така едни преобразявания публични, които наистина ме забавляват. А иначе, проблема на това народно събрание наистина, че има много нисък авторитет, но там аз вече няколко пъти го говоря това. По-сериозният проблем е, че в това народно събрание от 240 депутата има 200, които никога не са писали закони. И това може, всеки може да го провери. В смисъл, да, има, когато някой напише закон, между другото най-често законите не ги пише самия, някой ги дава отвънка написани. Защото други юристи ги пишат, пък ги дават само на парламентарните групи, виждал съм го много пъти. Отдолу почва да се подписват всичките. И ти гледаш, сега влизаш за депутат Еди кой си и гледаш, че той е написал 15 закона. Аз ви гарантирам, че той не ги е чел. Той просто се подписал. Подписа. Да, той се подписал долу, но той не ги е чел. Това е лесно. Вижте първия закон, който влезе с много подписи отдолу. Отидете и питайте някой от тях за какво става дума в закона и ще видите, че той не може това да. Това е интересен експеримент, който може да се направи. Може да се направи, ще видите резултата, гарантирам ви го резултата. Тоест, тук е въпросът, че когато тези хора не са писали закони, те не знаят как се действа закона, как се проучва законодателството, как се прави така, че този закон наистина да работи. Какво означава това синхронизиране там и какви последствия ще породи. И тези хора сега ще правят конституция. Тоест, ако от 240 депутата 200 не са писали закони, остават едни 40, които са писали. Нормално ли е Конституцията на България да се променя с познанията, информацията на тия 40 души? Нали работят с конституционни експерти? А те работят с... Вижте, българската конституция по правило се променя с Велико народно събрание. По същото правило, тези хора, депутатите във Великото народно събрание, се избират само и единствено за да променят конституцията. Т.е. те са хора, които би трябвало да знаят как се променя конституция. И те не са 240, а са 400, ако правилно си спомня. Т.е. вместо да имаме нормалния ред, в който имаш повече депутати, които са специализирани в промяна на конституцията, за да могат да променят основния закон така както трябва, ние имаме 240, от които 200 не знаят как се пишат закони, т.е. 40, които евентуално следват някакви... А между другото, като гледах дискусията, която са водили тези обществен съвет с хора, които наистина разбират конституционни промени, ми те, примерно, по отношение именно на служебните правителства и на това как се избира служебен премиер, те им казват, че това, което предлагат, категорично не става. Сега някой мога да каже, че вие защитавате служебните правителства, затова имате и такава позиция. Не, как опровергавате, например, една такава не, аз нямам общо критика вече със служебните правителства. Аз много отдавна, в момента се занимавам с частния бизнес и общо взето не избягвам политическите си пристрастия. Така че не е въпрос в служебните правителства да ги защитавам като такива. Да. Въпросът е, че от тази конституционна уредба, която имаме, тя не е лоша. Дали може да бъде по-добра? Може, но не от този парламент. Не този парламент може да я направи по-добра. И защо не е лоша? Защото всъщност къде е проблема с президентските пълномощи, за които говори Делян Пеевски? Ами проблема е а в това... има ли проблем за вас с президентските пълномощи? Не, къде е неговия проблем? Къде е неговия проблем на Делян Пеевски? А на Пеевски проблема с проблема беше и не само на Пеевски, а на тези, които управляваха известно време държавата. Че те, след като се оплескат напълно, тази конституция предвижда много възможности. В едно народно събрание може да се прави друго мнозинство. Много неща може да се направят. Когато обаче ти опиташ всичко, провали се навсякъде и нямаш никакъв друг начин да продължиш с това народно събрание, което се случи с правителството на ПП само преди една година, накрая опираш до това да те спаси президента. Така е предвидена конституцията. Това е нейната логика. И тогава на президента... Те далеч обаче не го наричат спасение, а напротив, безвремие, цитирам пак. Да, точно така го наричат, защото те няколко пъти катастрофират, няколко пъти опитат това да ги спасява президента, няколко пъти президента спасява държавата в този случай. И тъй като и за това има този рейтинг. Той затова по последното проучване на Алфа Ресърч имаше единствен човек, който има позитивен рейтинг. Т.е. повечето хора го харесват и по-малко не го харесват. Неговият рейтинг позитивен е около 40%, той на Делян Пеевски е 6%.
Това е резултат. Не само Делян Пеевски, защото той пък Делян е най-малко, нали, има отношение към последните правителства. И на Киро Петков, примерно, е 14. Но сега му спрягат името, че може да има отношение в, след ротацията с правителството. Не, не, той сигурно ще има. Искам само да затворим темата с конституционните промени и от това, което вие сте изчели като информация, какво се предвижда. Вярвате ли в резултата, в ефективността на тези промени? Днес Надежда Йорданова е коментирала следното по отношение на тези промени. 4 основни предимства, казва тя. Осигуряване на истински независим съд. Органът, който назначава и освобождава съдиите, трябва да бъде структуриран така, че в него мнозинство да имат съдии, избрани от съдии. Това е европейският стандарт за независим съдебен орган. Също така ефективна е отчетна прокуратура. Премахване на всевластната фигура на главния прокурор. Смятате ли, че така разписаните промени ще доведат до този резултат? Не, за съжаление не. Аз не съм, не разбирам от съдебна реформа. В смисъл, аз не мога да кажа, че аз мога да дам рецептите. Но за всички знаем, че имаме нужда от реформа правосъдна всички и независим виждаме, съд. Виждаме, че тя не работи, да. Виждаме, че в смисъл, съдебната система не работи така, както трябва, защото ние престъпниците, вместо да бъдат по затвора, те са по улиците, с по 3-4 висящи дела и така нататък. Тоест всичко това е факт. Как трябва да се направи, не знам, но по този начин няма да стане. Тоест това, което се предвижда в момента, според мен няма да доведе до резултат, защото мерките, които се предлагат, не виждам как ще доведат до тази ефективност. Тук има един сериозен проблем в България, в начина, в психологията на работа и на елитите, и на гражданите. А всъщност Европа какво може да направи за нас по отношение на съдебна реформа? Те ни пренесаха и ние пренесахме всички действащи механизми от Европа по отношение на това как трябва да работи правоохранителната система. Проблемът е обаче, че те се сблъскват с нашето прилагане. Т.е. като тръгнем да ги прилагаме, се получават грешки, защото се оказа, че има ни корумпирани хора, че навсякъде почва да се получават дупки в системата, което и те сега идват европейците, гледат, викат, добре, ама те какво? Решиха по някакво време, добре, дайте ще направим тия там прокуратурите, особените органи, които трябва да взимат някакви особени мерки. Те по особените органи за специалните спецпрокуратурата влезе в президентството. Вместо се занимава с престъпници, тя влезе в президентството. И всичко се оплеска отново, да се наложи да разваляме спецпрокуратурата след това. Тоест тук въпросът според мен вече до голяма степен опира не толкова до европейско законодателство, каквото ние имаме. Ние вече няма какво да предложим, да приложим от европейското законодателство, ние каквото можахме направихме, те каквото можаха ни даваха. От тук нататък трябва да видим какво правим самите ние. Това, разбира се, ние на гледна точка, когато става дума за правораздавателна система, но за мен проблема вече е персонален. Тоест въпросът е кои са хората, които управляват вас в България. Верно ли е, че има политици, които влияят върху съдии? Верно ли, че има политици, които плащат на определени съдии, така че да може тия съдии да взимат определени... А как се доказва обаче, господин Кутев? Аз не знам как се може доказва. Може би опасения повечето хора са имали в тази посока, обаче как се доказва това нещо? Аз не съм следовател и пак ви казвам, не съм специалист по съдебната реформа. Факт е обаче, че ние няма какво повече да внесем от Европа. Ние просто трябва да си подредим обществото така, че тези хора, които влияят върху съдебната, ако има политици, които влияят върху съдебната система, те не бива да са политици и не бива съдебната система да е под влияние. И в този ред на мисли вашите, изобщо има ли нужда от промени в основния ни закон или той си е добре? Просто имаме друг проблем извън Конституцията. А, очевидно е, че няма... В смисъл, аз не смятам, че има проблеми, че трябва да се променя. Има ли нужда да се променя изобщо Конституцията? Дали може да бъде направена по-добре Конституцията? Може би може, въпреки че аз смятам, че тази е достатъчно добра. Друг е въпросът, че, пак казвам, не може да стане от това Народно събрание. Ако се променя Конституцията, трябва да се направи промени през Велико Народно събрание. И аз съм сигурен, че дори да успея да променят Конституцията... Да, най-вероятно ще се случи. Обаче. Най-накрая ще се стигне до Велико Народно събрание, за да поправи грешките на това, което ще направят те сега. Защото това са хора, които не разбират. Те нямат... Разбирате, за да поправят... Конституцията е най-важна. Това е сърдечния ритъм, сърцето на правото в България. Представете си, ако на вас трябва да ви направят сърдечна операция и от 240 екип, които съответно ще ви правят сърдечната операция, имате 200, които никой не са оперирали сърце. Защо се случва това, господин Кутев, тогава в момента? Защо това мнозинство... Към него не визирам само ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България, но и ДПС, искат да направят тази реформа в Конституцията ни. Очевидно, реформа. Защото първо, според мен те имат различни интереси тези три, но накрая може аргумент да се разбера... е съдебната реформа. След май месец с късането на оставката на Гешев, смяната му и така. Едните искат да променят нещо в съдебната система, другите искат да задържат всичко да си е така. Те имат различни интереси. Точно тези три имат различни интереси, тези три политически сили.
Което обаче не им пречи да стигнат до някакво разбирателство. Дали ще бъде в съдебната реформа, дали ще бъде някъде другаде. Факт е обаче, че няма да стигнат до разбирателство за добро. Защото техният общ интерес не е нашия общ интерес на гражданите. Всеки от тях има различен интерес. Някой от тях може да е граждански в едната част, другата част не е. Тоест, накрая резултата ще бъде, че всъщност подгонили тесно политически интереси. Тези хора ще направят беля. И тая беля ще трябва да оправяме десетилетия след това. Защото не е лесно да се свиква Народно събрание, на Велико Народно събрание, защото то трябва да доведе до други решения. Защото за да свикаш Велико Народно събрание накрая, ще трябва да се мине през тежки проблеми в самото гражданско общество. Най-накрая гражданите ще разберат, че по този начин не става. Не мога ги будалката, за да се покажете. Всички ви обвиняват, че вие не сте добри юристи. И вие, за да покажете, че сте добри юристи, казвате, минеш и променяме Конституцията. Това е най-голямата новина, която може да създадете. Ама вие не сте добри юристи, как ще променяте Конституцията? Вие не разбирате най-елементарните процеси на управлението. Част от тях. За Делян Пеевски нямам съмнение, че разбира процесите на управлението, той това го може. Въпросът обаче е, че едно е да разбираш процесите на управлението и в бизнеса, и в политиката, и в вероятно и в съдебната система, и в медиите. Той не всяка да разбира, трябва да му се признае. Той затова ги управлява, защото той знае как да управлява. А те не. И резултатът е, че всъщност имаме провалено управление, в което управлява този, дето не е на власт. Той управлява тези, дето са на власт. И тези хора в този си конфигурация искат да променят Конституцията. Ми това е абсурдно. И най-вероятно, пак казвам, ще се случи това. Това е и един от аргументите на Продължаваме промяната Демократична България, защо изведнъж ДПС започнаха да бъдат сякаш част от мнозинството. И винаги аргумента са конституционните промени. Нещо повече, Радомир Чолаков пред Нова Нюс в нашия ефир е заявил, че, цитирам, ако трябва да има по-широка база на управлението, вице-премьер трябва да бъде Делян Пеевски. Това са хората, които могат да вземат решения. Допускате ли след ротацията, първо е споменато името на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който да стане премьер, а пък вице-премьер да стане Делян Пеевски? Аз не мисля, в смисъл аз съжалявам, че толкова дълго време отделихме на Делян Пеевски, защото не съм убеден, че, нали, че така е редно. Очевидно са ключ в настоящото мнозинство. Лично, ДПС говоря. Лично, да, и моето лично мнение, разбира се, аз не мога да давам акъл на ДПС и не искам, но моето лично мнение е, че възхода на Делян Пеевски публично не е добре за ДПС. В смисъл, аз нямам нищо против лично, защото не го познавам. Аз с Пеевски никога не съм се срещал, така че не нямам разговор с него. В парламента не сте ли се виждали? Не, не сме, в смисъл, не, може би сме се разминали по коридорите, но, да, но никога не съм разговарял с него. Така че не, дец каза, аз нямам правото да дам някакви оценки на Делян Пеевски, не, защото в края на краища това е друго. Тук по-скоро ви питам за хоризонта на управлението, не за Делян Пеевски като лице. Аз все повече виждам, че Пеевски очевидно има желание, защото той влиза много в видимата сфера. Според мен ДПС отдавна имат желание да влезат открито в управление. На мен тази комбинация между влизането на ДПС открито в управление и Делян Пеевски начало на ДПС ми е отровна. В смисъл, според мен, те ще загубят от това. Въпреки това, те го правят. Аз не разбирам защо. Според мен има много по-елегантни начини да го направят, но пак казвам, аз не съм човек, който трябва да им дава акъл. Така че, дали е възможно? Възможно е. Само, че би било, според мен, ще доведе до още по-сериозни катарзиси вътре в гражданското общество, до много по-сериозни проблеми и няма да изведе държавата, ще я забута още по-надълбоко. Да завършим с прогноза по отношение на настоящото правителство. Ще оцелее ли според вас до ротацията? И ако да, след пък тази ротация, възможно ли е изобщо да мислим за изпълняване на целия мандат? Вижте, да падането на правителството става, ако някой от политически сили вътре се откаже. Очевидно, ГЕРБ казаха, че ще подкрепят бюджета. Значи, първият начин да падне правителството беше, ако бюджета падне. Ми няма да падне бюджета, очевидно. Следващото е производ на недоверие, който дига опозицията. Няма да е Корнелия Нинова. Това вече има неуспешно. Да, няма да е Корнелия, няма да е Костадинов, той който ще свали това правителство, което означава, че нищо не му пречи да се изкара до европейските избори, а и много по-нататък. Тук въпросът ще бъде в ротацията, дали няма да се използва ротацията за нещо да разбърка. Според мен няма, защото самата ротация не променя нищо. Освен едно, фактор е един. Желанието на ДПС да влезе във властта. Ако се окаже, че ДПС са толкова силни, че това тяхно желание да влезе в легитимната власт може да размести пластовете на държавата, тогава може да очакваме някакви промени, но те пак ще бъдат в рамките на този парламент. Тоест на избори няма да се отиде. Благодаря ви за тази прогноза. Антон Кутев в студиото на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители.